Обичам те. Аз не съм човек. Няма значение. Охапи ме, моля те. Бавачката ми е вампир. Погледни всичко това. Да не би да си ограбил камион със сладолет? Утре официално влизаме в училищното братство. Вече ставаме мъже. Трябва да отбележим момента. Нека тази мелба стане върха на... Мелбите. Помниш ли, че в пети клас натъпка 176 в устата си? Да бе, бяха 186. Аз побрах 172, а ти 176. Едва успя с 150. Тези са за мен. Не, мой са. Мой са, не дей. Не забравяй да ги броиш. Брой ги вместо мен. Сериозно? Хей, Итан! Чу ли това чукане? Тинейджерите са много тъпи. Резултатът ни е равен. Няма да се предам. Не. Какво правиш, дворани? На теб на какво ти прилича? Незаконно е. Що не ми се разкараш от главата? Ще кажа на големия си брат. Сериозно? Много ме е страх. Виждал съм брат ти. Може да е по-голям, но не е особено едър. Донеси я. Аби! Скъпа! Какво е станало? Наранена ли си? Какво правиш сама навън? Итан! Здравей! Рано си се прибрала. Как мина срещата? Добре ли си, миличка? С участието на Матю Найт, Ванеса Морган, Атикъс Мичел, Камерън Кенеди и други. Оператор Рудолф Блахачек. По идея на Том Магилис, Дженифър Пърч и Тим Бърнс. Режисьор Брус Макдоналд. Бавачка? За теб? Класика! Не викай толкова. Подобна информация може да разруши момчешката репутация. И не е за мен, а за Джейн. Но гледай позитивно. Някой от популярните супер готини гимназистки ще дойде на крака до вечера у вас. Здрасти, Сладорано. Пич! Какво? Знам само, че се казва Ерика и ходи в това училище. С малко късмет, до вечера ще разубедя нашите да се откажат. Изчезнал тинейджър. Здравейте, директор Хикс. Нека ви помогна с плаката. Благодаря ти, Джеси. Така е много по-добре. Всичко за нашия безстрашен водач. Може ли? Френско кафе. Френско кафе. Добър избор. Добър избор. Момчетата от драм кръжока постоянно правят сцени. Бени, това е. Целият ни бъдещ социален живот зависи от това как ще се държим през следващите дни. Затова просто... Какво ще кажеш? Бени!
Това са първокласни очила детектори на извънземна ДНК. Сериозно? Ей, Гимназиалното кафене е идеалното място да ги пробваме. и да ни мислят за кретени през следващите 4 Дай ми години. очилата, дай ми ги. Не, обещай ми да си Дай готин. ми очилата. Обиждаш ме, няма да... Хей! Момчета, хей! Насам! О, не. Тримата амигос отново са заедно. Някой да има $28? Добре, край. Отивам по-далеч от вас, иначе съм обречен да бъда... Ау! Кретен! Благодаря. Много ти благодаря. Това си беше чиста вавилонска кола за момичета. Аз сама бе положителна и ти ще бъдеш моя. Пиенето на твоя хемоглобин може да е престъпление, но нашата любов ще плъмти за вечни времена. Сара, чакай. Къде беше досега? Пише ти СМС-и цяла сутрин. О, какво е станало с блузата ти? Не питай. Познай, продадох 200 билета за филма. Остават още 7 дни. Ако трябваше да чакам още 8 дни, а не 7, щях да полудея. Да, аз също. Пропусна математиката. С Джеси ли беше? Да. Ако и аз имах готино гадже, и аз щях да пропускам часовете. Какво? Щях? Сякаш само ти можеш да нарушаваш правилата. Не, но ти си добро момиче. Както и ти. Вече не съм сигурна. Само шестици обичаш всички. Повярвай, такава си. Както и да е. Запазих ти 2 места. Джеси ще идва, нали? Не, той изобщо не си пада по сумрак. Какво? Как можеш да излизаш човек, който не харесва сумрак? Втората книга ми промени живота. Да, знам. Не е възможно. Онази мадама, която заля е приятелка с нея, Коя? Върлата почитателка на сумрак? казва се Ерика и е принцеса Лея за моя Хан Соло. Ей, тя може да е твоята бавачка за до вечера. Добре. Първо, ти не си хан в нито една вселена. И се съмнявам, че е същата Ерика. Да, имаш право. Прекалено е хубаво да е истина. Сега ще разбера. Чакай, какво? Бени! Давай, Бени! Млъквай, глупчо! Здравей. Случайно до вечера да си наета за бавачка у Морган? Да. Познаваш ли децата им? Да, едното ми е приятел. Стои ето там. Малко е срамежлив. Ще се видим. Да, дали ще те завие до вечера? Млъквай! Да, мисля, че ме харесва. Какво? Тя ме харесва. Защо? Бавачката ти ще е фен на сумрак. Тъпо е да си фен на умирай трудно и сумрак. Да, и кой го казва? Още спиш в пижама на кораба Ентерпрайз. Здрач е основан на приказни същества. Стар Трек е основан на истинска физика. Вярно е. Но, ако приказките ще ми помогнат да сваля бъдещата си жена, тогава имало едно време, готов съм. Ей, вижте това. Май са намерили остатъка от изчезнали гимназист. Остатъка? Да, тук пише, че е бил като смачкан. Знаеш, нещо като кутия за сок. Много съжалявам, не исках. Пич! О, по дяволите. Изглежда вече излиза с господин твърде готин за училището. Някой моето име ли спомена? Не задавай въпроси, това е смешно. Вече е късно да се върнеш назад. Джеси, Сара каза, че не си харесвал... Обожавам вампирите. Точно това казах и на нея. Добре, да тръгваме. Добре, ще се видим после. Сумрак завинаги! Нещо не е наред с драм кръжока. Надявам се да те видя на прожекцията. До вечера определено съм ти на гости. Супер! Повече математици, по-готино. Може ли да дойда? Не. Не! Познайте се, мухлевци! Сигурно е голям срам да ти наемат бавачка в гимназията. Здравейте, партньори! Красива е като $20 банкнота в $10 шапка. О, благодаря, любезни господине. Отиваме да танцуваме кънтри танци. Да. Забелязах го. Мамо, татко, искам само да кажа, че бяхте прави. Миналата седмица не трябваше да изпускам Джейн. Научих си урока. Можете да откажете бавачката и да спестите $25. Итан, казах ти, че няма да те оставям с Джейн, докато не съм сигурна, че мога да ти вярвам. Съжалявам, друже. Тя е шерифът. Добре.
Аз си отивам в стаята. Сам. Здравей, пич. Някакви следи от готината бавачка? Не. Стоя в стаята си в знак на протест. Но не и аз. При първия признак, че мадамата пристига, идвам у вас. Желая ти успех. Ти уби най-добрата ми приятелка. Трябваше вече да е тук. Здравей. Сара, боже господи, изплаши ме. Исках да ти се извиня. Напоследък не съм най-добрата приятелка. Да, липсва ми да излизаме заедно. Вече дори не ми пишеш. Нещата станаха доста странни напоследък. Не мога да... Не, няма нищо, разбрах. Откакто започна да излизаш с Джеси, вече не съм готина. Не, това изобщо не е вярно. Кълна се. Тогава какво? Трябваше да организираме прожекция за фен-клуба заедно. Знам, но в момента животът ми много се усложни. В този епизод ще разберем дали ще я охапе. Знам, но това е само филм. Само филм? Мили боже, коя си ти? Трябва да тръгвам. Тази вечер съм наета за бавачка. Ще се видим после, предателко на сумрак. Ерика! Добре, хубаво ти си права заради Джесия, но не е каквото си мислиш. И като говорите за вълка? Здравей отново. Здравей. Отново. Да не би да ме избягваш, така ли е? О, тя избягва много хора. Стига, от какво се боиш? Просто ми трябва повече време. Тик, так. Времето изтече. Не те ли е страх, че татко ще ни хване? Ти ме правиш смел. Ако разбере за нас, ще те убие. О, добре. Както и да е. Слушай, до вечера има чудовищно парти от Джеси. Щом Сара не се интересува, можеш ти да излезеш с нас. Не може, тази вечер е бавачка. Не, мога. Бройте имен. Яко. Ерика, не дей! И на мен ми е позволено да нарушавам правилата. И той е много сладък. Ти не разбираш. Добре, вие вървете напред. Ние за Сара трябва да си поговорим. Каза, че мога да избирам, Джеси. Каза, че зависи от мен. Така е, но някои решения се нуждаят от малко побутване. Стига, Сара. Не го ли усещаш? Тялото ти знае какво иска. За мое голямо щастие мисля с главата си. Никъде няма да ходиш. Чу ли това? Звучи сякаш в задния двор се бият мечки. Изглеждат големи. Защо се бориш, Сара? Ти сама каза, че обичаш вампири. Но не съм казвала, че искам да съм такава. Не трябваше да го правиш. Прозвуча сякаш в къщата се удари дърва. О, чакай, скъпи, аз ще отворя. Добре. Най-после дойде. Здравей, ти сигурно си Ерика? Бавачката. Какво? Не, тя е болна, затова изпрати мен. Аз съм Сара. Може ли да вляза? Моля ви. Разбира се. Джейн, бавачката ти пристигна. Здравей, аз съм Джейн. Здравей. Земя, вика Итан. Здравей. Здравей. Обичаш ли танцова революция?
Не ме бива много. Сигурна съм, че можеш да ми сриташ задника по всяко време. Супер, ти си първа. Чакай малко, скъпа. Ти кървиш? О, няма нищо, спънах се докато идвах насам. Дори не ме боли. Стой така. Ще ида да донеса бинтове. Ти добре ли си? О, да. Да. Минах напряко през гората. Добре, виж. Номерът на мобилния ми е на хладилника. Джейн трябва да е в леглото най-късно до 8:30. You're a queen bee, you're a queen bee stinger. Heartbreaking girl who puts me through the ringer. You're the kind of girl you have to wear. To up my fitness. Oh my god. Довиждане, миличка. Обичам те. И аз теб. Лека нощ, миличка. Довиждане, Итан. Да, довиждане. Приятно прекарване на родеото и танците. Благодаря. I've been known to watch your hips sway down the hallway each and every other day. Probably used to hearing you're a 10 out of 10 every time you pass by men say, come again? And when you leave, I hit the rewind. Dazzle so bright, you leave me snowblind. Открих бинтовете. А ние тайните запаси на татко от сладолет. Джейн... О, Жестоко. Сега вече с теб сме квит. ето... Аз ще отворя. Не. Нося пуканки, чипс и първи сезон на дневниците на кръвопиеца. Кой? Къде ви е туалетната? Надолу по този коридор вратата е вляво. Пич. Това не е ли робомадамата от училище? Да. Ерика не могла да дойде и изпратила вместо това нея. Значи, тя е нещо като заместващо гадже? Хей! Готино! Не е готино. Боже, може ли да не си такъв кретен? О, дай го казва човек, който изглежда сякаш се е накъл отпред. Добра работа, между другото. Това е сладолет. Все едно. Да си поръчаме пица. Умирам от глад. Здравей, аз съм... Ерика, би ли ме изслушала? Трябва да се махнеш от онова място. Донеси ми обичайната, но нека да е супер голяма. Аз съм наблизо. Сега е точно 7:19 и имаш 30 минути, иначе ще е безплатна. Напред! Остави я малко насаме. Мисля, че плаче. Ама ти какво си казал? Просто... Иди да гледаш телевизия, моля те. Тя ще се оправи. Хайде. Търсиш ли нещо или си просто невероятен перверзник? Не, аз... Бени! До вечера дават новата версия на Галактика и направо ще... Ей, какво става? Видях Сара. Стоеше пред огледалото, но не се виждаше в него. Добре, чакай малко. Колко афтършейф изпи? Говоря сериозно. Отражението й беше странно. Тя не е нормална. Тя е като... Слушайте, момчета, на вас не ви трябва бавачка, нали? Какво разбираш под трябва? Да, ще се оправим. Мама обича да ме унижава за наказание. Добре, хубаво. Отивам за Ерика, тя е в беда. По-добре да дойда с теб. Да те защитавам. Повярвай ми, тази вечер не излизай навън. Пък и използвай тези мускули да защитаваш себе си. Ти видя ли това? Доскоро, момчета. Брей, хитро. Имахме супер яка секси мадама, а ти веднага я изгони със странностите си. Добра работа. Впечатлен съм. Казвам ти. Току-що видях нещо. Аха. Тя не е нормална. И аз ще разбера какво става. Добре, братя под прикритие с мисия, харесва ми. Но... Не забравяш ли нещо? Да, наистина. Не забравяш ли нещо? Благодаря, бабо. Спасяваш ми живота. По всяко време, скъпи. Тя мирише странно. Не е вярно. Мирише си добре. Като цветя. И нафталин. Слушай сега, ако пицата не дойде тук до 26 минути, не плащай нито цент. Ясно? Добре.
Ние няма да се бавим, обещавам. Мразя да съм на 8. Какви са всички тези неща? Дигитална камера с инфрачервено нощно виждане. Нали не очакваш да изучаваме свръхестественото царство без подходящо оборудване? Добре, само бъди дискретен. Тя вече ме смята за превезник. Каза, че не е имало никакво отражение, нали? Да? Хрумна ми нещо. Ами ако това е някакъв рекламен трик за тъпия филм Сумрак? Ако това е скрита камера, знае го още от началото! Бени, тихо! Хайде, мисля, че тръгна към града. Няма смисъл. Изгубихме я. Трябва да хапна пица. Тук наблизо е. Просто го усещам. Какво? Шт! На пресечката има някой. Включвам нощното виждане. Какво? Бени, какво? Това е. Добре, ще отида да видя. Трябва да си тръгваме. Да си тръгваме веднага. Защо? Свършено е с нас! Говори за себе си! Маршевият младеж ще се измъкне! 9-та скорост! Помощ! Помощ! Павачката ми е вампир! Помниш ли, Хейло? 3-то ниво? Бойният план, който ти изпратих? Заблуждаващите маневри? Алфа Фокстрот Делта Сикс, напред! Ау! Пропусна маневрата. Понякога просто ти трия имейлите. Разбирам. Какъв е проблемът? Почакай, ако ни изядеш, хич няма да е готино. Ако исках да ви изям, вече щях да съм го направила. Видя ли? Тя ще ни изяде. Обречени сме. Не, момчета. Искам само да говоря с вас. Демон на нощта, махай се от тук. Момчета, каквото и да сте видели, не е каквото изглежда. Ти си един проклет вампир, който яде животни и им пие кръвта. Добре, наистина е малко каквото изглежда, но... Предупреждавам те. На обяд ядох чесън и не ме е страх да използвам дъха си. Бихте ли млъкнали двамата? Аз съм нормално момиче, ясно? Поне бях такова, докато не ме охапа кофти бивше гадже. Технически, още съм вампир новак, докато не пие човешка кръв. Което изобщо не искам да направя. Затова трябва някак да го спра преди смъртното ми тяло да умре. Или поне да попреча да се случи и на други, като Ерика. Напълно ли си сигурна, че не е някой тъп номер от филма Сумрак? Де да беше? Хайде, да се махаме от тук. Не само аз съм излязла да се храня. Да, добре. Ще ви заведа до вас и ако имам късмет, ще открия Ерика преди да стане късно. И след милион години не би ми хрумнало, че ще започна да На излизам сцената с чули. имаше голяма химия между тях. Все пак това са 14 сцени с целувки. Беше само въпрос на време да стана двойка. О, Брей, мен хич не ме интересува. Паролата. Нулева положителна. Не можеш ли да изчакаш само още няколко дни? Чакахте вече 80 години. Не съм го... Престани да правиш това! Филмът за красиви вампири, които опитват да не ядат хора, се завръща тази есен. Време беше. Много ми е скучно. Баба заспа преди 5 песни и има нулеви танцовални умения. Моля те, може ли да играем сега? Съжалявам. Трябва да тръгвам. Вие се пазете, моля ви, не казвайте на никого за... Сещате се. Да, разбира се, няма проблем. Пък и никой не вярва на това, което казва Бени. Говоря сериозно. Каквото и да правите, не канете вампир вътре в дома си. Само там сте в безопасност. Разбрано. Благодаря. О, боже, този спицата ужасно закъсня. Бонус! Влизай вътре, брато!
Да, ще бъде много по-вкусна, защото е безплатна. Съжалявам, пич, но направо умирам да си хапна. Аз също. Джейн, всичко е наред. Той игра, разбираш ли? Да, игра. Който първи ми каже къде е Сара, ще прекара по-малко време в писъци. Може ли да играя и аз? Да, моля те. Джеси се умори да чака. Изпрати ме да те заведа от тях. Значи все пак си момчето за всичко. Аз поне знам на чия страна съм. Новачке. Добре, може ли да си взема едно парче, докато си водите вампирските разговори? Бени! Какво? Ако това ще ми е последното ядене, предпочитам да е италиано делукс. Добре. Италиано делукс. С допълнително чесън. Бързо! Хайде! Не мисля, че тя надделява. Разбира се, че не. Все още не е истински вампир. Тя вампир ли е? Защо доставчикът се държи като полудял? Той просто е много ядосан, че не са му платили. Ще се оправи. Ще се обадя на мама и татко. Не дей. Просто трябва да ми се довериш за това. Ще ми оправяш леглото цяла седмица. Дадено. Благодаря. Идва някой. Бързо! Да избутаме леглото. Пуснете ме вътре, по-бързо! Какво стана? Къде е той? Да кажем, че го запознах с сребърните прибори на майка ти. Какво имаме за оръжие? Не знам. Например... Ето това. Трофей от дебати? Най-остър е! Хей! От това ще направим кол! Не! Какво? Това е с автограф. От кого? Райан Си Крест? Сериозно ли? Животът и смъртта става сложни, когато си влюбена в същество на нощта. Единственото, което... Тези са идеални. Остри и дървени. Супер! Ако се бием с вампири, катерици. Хора, той идва! Побързайте! Някой да ти е казвал, че си ужасно лоша бавачка? За първи път ми е... Не го вдигай! О, Сара! Ало? Здравей, Итан. Да, здравей, скъпи. Мама е. Здравей, мамо. Да, здравей. Може ли да говоря с бавачката? В момента не може да се обади, но... Итан, сега не е моментът да спориш с мен. Дай ми, ако обичаш. Добре. Ало? Здравей, Сара. Аз съм, виж, ние малко ще закъснеем до вечера. Ритнах бащата на Итан в главата и сега сме... Хей, но какъв е този шум? Те играят на видеоигра. Пусни ме вътре! Хей, малко по-тихо, момчета. Знам, че ти казахме, че ще се върнем до 10, но може ли да останеш още 2 часа? Да, разбира се, няма проблем. До тогава, чао. Трофей от дебати? Добре. Може да е ужасна бавачка, но това беше впечатляващо. Приятно чистене, преди да се върнат вашите. Какво? Това ли? Това е нищо. Изумително е, че заспа след случилото се. Да, баба има вълшебно докосване. Като бях на 6 и се страхувах от роботите. Интересно. Виж,
Ако успея да стигна до Джеси преди полунощ, още мога да спася Ерика. Онзи с пицата е мъртъв, нали? Не, не е мъртъв, не. Само в някакво чистилище за душите. Но няма да се върне тук. Имаме си оцелял. Обещайте да седите вътре, където е безопасно, ясно? Предай поздрави на Ерика. Стига де. Дръж ми пицата. Трябва ли изобщо да вдигам? Защо не? Бени, кво ста? Кво ста? Кво ста? Вие двамата сте смотани, това ста. Като съм толкова смотан, защо сега разпускам на най-готиното парти в града? На някое математическо състезание? Не, пич! Истинско парти! В една огромна къща и почти всички деца тук са гимназисти. Включително и момичетата. Хей, красавице! Харесва ли ти какво виждаш? Момчета, това парти е супер жестоко! Ти как влезе? Едни момчета ме видяха в Геймър Таун и ме поканиха с тях. О, Бени, тук е и фенката на Сумрак. И изглежда направо зашеметяващо. Вижте само с какви готини гимназисти танцува. Рори, тези гимназисти да не би да са от драм кръжока? Да, някой от тях. О, чуйте това. В полунощ ще има шведска маса. Рори, искам да ме чуеш. Трябва да... Съжалявам, трябва да затварям. Конка, влакче! Да! О, не го казвай. Не дей. Ако го кажеш, ще трябва да идем да намерим този кретен, а хич не ми се разваля вампирски купон, нали? Просто, ела... Рори е наш приятел. Да, добре. Ще дойда. Супер. Но няма да е пеша. Сложих ключа, ще включа на нулева за да не вдигаме много шум. Добре. Добре. Това пък какво е? О, резервни лампи за солариума на баба ми. Обича да си прави тен. Веднъж я видях като излезе. Грозна гледка. Все едно, хайде. Да, една секунда. Имам идея. Помниш ли миналата година как се облякохме като джедай? Ще донеса инструментите на баща ми. Извинете, мис. Бихте ли ни казали къде е вампирското парти? Добре. Аз се държа като луда, защото ме охапаха. Какво е вашето извинение? Така, вие ще стоите в колата, чухте ли? Изключено, ти... Чакайте ме! Ще се върна веднага, щом мога с Ерика и вашия приятел, ясно? Стига, можем да... Ясно. И без това исках да остана в колата, така че съм съгласен. Стига. Не можем да я оставим сама. Хей, внимателно с дрехите! Я кой реши най-после да се появи? Уести е наляло в главата. Да, наистина си поговорихме от сърце. Сега искам да говоря с Ерика. Насаме? Значи, вече имаш време за мен? Не, няма проблем. Заповядай. Отивам да намеря Джеси. Той ще се зарадва, че си дошла. Хайде, тук не си в безопасност. Трябва да тръгваме веднага. Звучиш също като майка ми. Не се тревожи, антикопонджийке. Няма да се подам на лошо влияние. Пък и тук никой дори не пие. Още не. Танцуващи вампирки на 12 часа. Трябва да намерим Рори, забрави ли? Не, трябваше да я чакаме в колата. Ако ще умра, по-добре да умра богат, с видео на развихрили се вампири. Заради теб ще ни хванат. Просто Стига! ми дай камерата. Ръцете ти треперят, Не, забрави! Имаше опашка пред тоалетната. Търсих си и дърво. Добре, че съм вампир момче, а не момиче.
Какво правиш? Общувам. Да. Толкова ми се ходеше, че щях да умра. Отново? Отново? Ходили сте да пикаете заедно? Боже, Слушай, знам, че звучи откачено, но преди няколко седмици бях ухапана от вампир и сега съм вампир новак. Леле, наистина ли? Наистина ли очакваш да ти повярвам? Кълна се! И ако не се махнем веднага от тук, никога няма да излезем. Никога! Добре. Звучиш, сякаш казваш реплики от сумрак. Да си не мъртъв е жестоко, нали? Съществата на нощта, какво ста? Стига си преигравал. Да намерим Рори и Сара и да се махаме от тук. О, здравей, изглеждаш изабително скъпа. Хайде. Добре, ще ти го докажа. О, ето я и нея. Момичето ми все пак размисли. Всъщност ние тъкмо си тръгвахме. О, не. Няма да пропускате събитието, не е обикновено парти. Останете тук. Какво? Ами не знам. Знам, че са вампири и така нататък. Но сме на купон на гимназисти. Искаш да танцуваш, нали? Само една песен. Кълна се. И ти искаш, хайде. Crank the bass to the maximum to get your eardrum drumming like boom, boom, boom. Just wait till this beat controls ya. Get up and do like I told ya. Everyone within a mile away can hear the bass bump up until the break of day. And every vibe that shines gets amplified. Cause we got tonight, what? We've been waiting all year and now tonight's the night. Да. Добре. Да. Рори? Къде ли се е дянал Рори? Ква става? Рори! Това момиче си падна много по мен. Направи ми страшна смучка. Очевидно е подушила квалификацията ми. Рори, трябва да тръгваме. Какво? Няма начин. Трябва да останем. Това парти е жестоко. Добре, пич, намерихме го. Да се махаме от тук, докато можем. Не можем да тръгнем без Сара. Слушай, думите "стой в колата" да ти говорят нещо? На мен ми говорят. Високо и ясно. Виж, ето я и нея. Да, смак страшни. Заети да вършат неща, които не засягат нас. Не мъртвите, така да се каже. Разбираш ли? Затова нека... Искам да разбера какво са намислили. Проявете търпение. След няколко дни ще получим нашето отмъщение. И дори повече. Ще завладеем целия град, да. Но пророчеството не може да се изпълни, докато не стигнем целта си. 219. Душа за душа. Тъпо! Къде е групата? Току-що? Ще бъде невероятна нощ. Като излязла от филмите. Филми, Милви. Ростър се нуждае от храна. Добре, стига приказки. Всички сме гладни. Луната е пълна. Да ядем. Трябва да тръгваме. Бързо. Хайде, ще става все по-хубаво. Заключено е. Оу! Момичета, къде отивате? Вечерята тъкмо започва. Какво включва менюто? Нас! Рори, в менюто сме ние. Я колко вкусни изглеждат. Не можеш, не и тях. Познавам тези деца. Тази вечер съм им бавачка. Много съжалявам, но чакайте. Още ви е нужна бавачка? Не, той се нуждае от бавачка. Не е вярно. И защо по-точно ви е нужна бавачка? На никой тук не му е нужна бавачка, ясно? Само защото е вампир, трябва ли да е такъв кретен? Ама наистина. Спри! Инициациите ще следват традицията. Първо ще пият новаците. Чуваш ли сърцето му?
Пулсът на един нов свят те очаква. В него няма да умреш. Нито ще остарееш. Едно ухапване и е твой. Сара, не дей! Ох, аз ще го направя. Ерика, не дей! Стига, момичета, не е нужно да се биете за мен. Всички да се отдръпнат веднага. Сара, стига толкова. Къде ще отидеш? Бени! Бягай! Мъртви сме! Направо сме мъртви! Добре, добре! Само да намерим Сара! Не, тя ни изостави! Шегуваш ли се? Хайде! Ние притежаваме силата! Светлина! По-скоро е ултравиолетово излъчване в спектър, подобен на Слънцето. Гледай ти! Действай! Това е направо жестоко! Добре, че баба ти си пада потена! От соларума на баба му са! Момчета, вие сте царе на мухлевците. Силата в теб е голяма, млади падуан! Ти си падуан! Аз съм джедай! Да бе, аз съм учител джедай! Ха! Сега може ли да се качваме в колата? Тръгвай! Бързо! Хайде, хайде, хайде! Карай, карай, карай! Давай, карай! Дадох повече пари на Сара, защото остана до късно. Горкият ти баща вече се качи горе, като през медения ни месец. О, това е дълга история. Сара каза, че имаш да ми казваш нещо. Пак ли сте играли с Бени с лазерните мечове? Да. Поиграхме малко. Итан, следващият път, когато Сара дойде да ви пази, ще я предупредя изобщо да не търпи подобни щуроти, разбрали? Да. Нямам нищо против. Виновни са видеоигрите. Да, те и рап музиката. Да. Благодаря, мамо. Добре. Сега си лягай. Момчета! Квоста! Рори, ти си... Мислехме те за мъртъв. Знам само, че като се събудих сутринта след партито, се чувствах страхотно. Нямам астма, не ми трябват очилата и почти нямам нужда от сън. Единственият ми проблем е слънцето, малко ме дразни. И ти ли си вампир новак? Не, естествено! Аз съм си истински вампир, пичове! Получих голямото В! Да чуя много яко! Какво? Ти си пил човешка кръв? Казаха, че ако не пия, ще умра. Всички останали деца също пиха. Имаш ли идея какво си направил със себе си? Аз съм безсмъртен и пълен със сила, момчета! Качао! Извинявайте, трябва да отида до църквата. Църквата? Вампирите не ходят на църква. Джеси каза, че сме длъжни. Прави се на шеф. Дрън-дрън пророчеството и дрън-дрън трябва да намерим кубински ангели. Кубински ангели? Но за какво говориш? Не знам. На мен така ми прозвуча. Все едно. Ще се видим по-късно или да кажа, ще се зъвим. Яко! Хайде, взимай си раницата. Двамата сте потиваме на църква. Какво? За Леля ми Сасие. Тя е пълна развалина.
Пипнала е белгийски свински грипи и така нататък. И ебола. Както и да е, трябва да тръгвам. Да изпълня обещанието. Ето там са. Погледни ги само, с качулки и очила. Готин вид, ако си. Ей, О, добре изглеждаш. Какво правиш ти тук? същото като вас. Проследявам тях. Иска ми се да знам какво са намислили. Ами, според Рори търсят някакви кубински ангели. Кубински ангели? Искаш да кажеш Кубиле Анимус? Чух Джеси да го споменава и преди, мисля, че е на латински. Шърли Ингрид 1912-1998. Шърли Ингрид 219. 219. Според Уикипедия, Кубиле Анимус на латински означава гнездо на душите. Май, току-що го видях. Малката кутия със странни фигури на капака. Кутия? Като онази там? Кубиле Анимус. Супер! Гнездо на душите! Кога ли ще се излюпи нещо? Трябва да им попречим. Имаме много запаси от антивампирски сок. Ау! Какво по дяволите? Съжалявам. И така, какви са тези твои видения? Често ли ги получаваш? Не, започнаха когато се появи ти. Сякаш се отваря врата към съвсем друго измерение. Мисля, че става, когато се докоснем. Дай ръка. Добър опит, Казанова. Не го обвинявай, че се опита. Може би, ако и аз получа видение, ще... Ау! Престани! Ти нямаш видения. Ако пак видя тази ръка, смятай, че е изядена. Джеси, никога ли не ти е казвал какво е пророчеството? Или какво означава 219? Забрави ли, че съм само новак? Той казва само на истинските вампири. Никой не е достатъчно тъп да ни каже. Всъщност, един от тях е. И аз имам номера му. Здравей. Извинявай, че те прекъсвам. Само да оставя дрехите. Мамо, Да? някога виждала ли си неща? Неща, които не са там? Да не би да говориш за наркотици? Не, неща като видения. Странни образи, които се появяват изведнъж. Не съм имала, скъпи. Добре. Но имаше един път. Като бебе обичах да те гледам докато спиш. Една нощ получих видение за теб. Ти беше силен, умен и възпитан. Бях сигурна, че някой ден ще вършиш велики дела. Благодаря, мамо. Но нали знаеш, че ако пипнеш наркотици, с баща ти ще трябва да те убием. Да, разбрах. Добре. О, виж кой е дошъл. Здравейте! Донесох тази книга, тази, която искаше да ти взема. Да, книгата, да. Много си мила. Благодаря. Децата нямат търпение пак да си им бавачка. Мамо? Направила си им впечатление. Мамо? Добре. Сигурно искате да ви оставя насаме? В кухнята има мляко и бисквити, ако ви се прииска да... Добре. Това беше унизително. Добре ли се чувстваш? Да, само съм много гладна. До вечера ще се наложи да хапна нещо. Пак лов на плъхове. Аз не бих могъл да го направя. Знам, така е. Толкова е противно. Но гладът става все по-силен. Новакът има 28 дни да пие човешка кръв, иначе смъртното му тяло ще умре. Наистина? Вярно ли е? Ще знам след седмица. Но няма да има значение, ако не спрем Джеси и другите.
Открих тази книга в библиотеката, може да помогне. Вярваш или не, в мрежата няма всичко. Да видим. История на Уайтчапъл, 1894. Градчето Уайтчапъл преди се е казвало Блекс Чърч и било основано през 1809 от преподобния Хорас Блек. Последователите на Блек тормозали жителите на града, докато една нощ при лунното затъмнение гневната тълпа ги затворила в светилището им и го изгорила до основи. Загинали 219 души, а останките им били закопани в безименен гроб. На следващата година градът бил преименуван на Уайтчапъл. Какво беше това? Друго видение? Да, но изведнъж спря. Имах усещането, че нещо липсва. Имаше повече. Нещо важно. Трябва пак да ме докоснеш. Надявам се да не е опит за сваляне. Много те моля. Добре. В книгата е пропусната една голяма подробност. Преподобният Блек е Джеси. О, не! Ето защо търсят 219. Да, и Кубиле Анимус ще им помогне да ги намерят. Хей! Това птица ли е? Или пък самолет? Не, това е Супер Рори! О! Какво стана? Трябва да бъдеш поканен вътре, гений. Джези не ни казва нищо. Може ли да вляза? Да, но ако обещаеш да не пиеш човешка кръв. Пич, моята остана твоята шия. Рори, искаме да ни помогнеш да разберем какво планира Джеси. Да, той не е гимназиален ученик. Той е водач на култ от преди 200 години и ако... Не е възможно! Само чакайте да му кажа! Рори, не дей! Той вече го знае! И не е готино. Ако не го спрем, могат да умрат много хора. Включително и ние, ясно? Гадно е да не си безсмъртен. Планът му е свързан с някакво пророчество. Можеш ли да провериш в библиотеката му? Да, нужни са ни подробности. Ако може по-бързо. И разбери, за какво му е някакво си Кубиле Анимус? Това беше разочарование. Някаква прашна стара кутия. Но Джеси е доволен за това. Итан! Вечерята е след 10 минути. Тя не трябва да те вижда. Ясно? Трябва да си тръгваш веднага. Итан? Тък му си тръгвах. Искате ли да пазя децата в петък? Да, разбира се, ще бъде страхотно, да. Имаме нужда да се почувстваме млади. Здравей, Сара. Какво ти е? Май си малко потисната. Какво е станало с теб? Знаеш, най-хубавото нещо. Още не е късно. Ела при нас. И ще бъдем най-добри приятелки завинаги. Никога. Това е най-голямата грешка в живота ти. От остатъка от него. Не е ли сладка? Май още има чувства към теб. Имам нещо и за двама ви. Направено е от дърво и е много остро. Сара, ти беше сменена. О, все пак ще дойдеш на премиерата на Сумрак, приятелко. От Рори. Сутринта го открих в пощенската ни кутия. Здравейте, момчета! Може ли да повярвате? Толкова книги, а няма нито един свестен комикс! Няма X-Men, нито дори Хълк. Хайде, концентрирай се, приятелю, концентрирай се. Добре, мисля, че открих това, което търсим. Погледнете! Ангелско гнездо земята ще засее. Душа за душа, черна армия ще възроди. Под тъмната луна мъртвите са вкоренени. Овощната градина дяволски плод дава. Леле, от това ще стане супер яка метал песен.
Ангелско гнездо земята ще засее! Душата за душа, черна армия ще възроди! Мразя поезията, няма никакъв смисъл. Какво е ангелско гнездо? Кубиле анимус. Гнездо на душите. Него го откриха до статуята на ангел в гробището. О, ами земята ще засее. Кутията беше заровена в земята, като семе, предполагам. Добре. Черна армия? Тихо. Последователите на преподобния Блек. Еха. Ето защо имаш по-добри оценки от мен по английски. Да, също и защото не наричам учителя Пръдлю в лицето. Отбелязвам си. Втория видеофайл на диска. Сумрачни хроники, неухапана. Любовта ни ще пламти в вечността. Аз сама бе положителна и ти ще бъдеш моя. Пиенето на твоя хемоглобин може да е престъпление. Но нашата любов ще пламти и за вечни времена. Защо е записал това? Ухапи ме, моля те. Но Рушел ще разбере, Чакай. че да имаш гадже вампир. Какво пише в поемата за тъмната луна? Това е. До вечера има лунно затъмнение. На прожекцията ще дойдат повече от 200 деца. 219 души. Не го казвай. Не го казвай. Хей, пропуснах ли нещо? Определено най-лошата новина до сега. Трябва да идем да гледаме Сумрак 3. Хей, Итан, какво правиш? Джейн, да си чувала за лично пространство? Какво си направил с бластера си? Каква? Остави ги долу, ако обичаш. За един проект са. За училище. Виж, знаеш как става? Или ще ми кажеш, или аз ще кажа на мама какво стана миналата седмица. Всичко. Добре. С Бени ще ходим до вечера на новия вампирски филм. И не можеш да дойдеш. Много е късно и е забранен за деца. И какво, пак ли ще ме оставиш с бабата на Бени? Няма начин. Джейн, помогни ми, моля те. Деца, Сара дойде. Здравей. Мамо, много си красива. Благодаря, миличка. Това за училище ли е? Да. Да. Добре. Слушам те. И се постарай. Ще ми я чините за месец. Ще ти пиша домашното по математика и ще играя на танцова революция с теб. Леле, явно много го искаш. И представа си нямаш. Разбрахме ли се? Дадено. Плюс $20. Какво? Мама! Добре. Леле, колко си хитра. Татко каза, че съм предприемчива. Чакай, мамо, искам целувка за лека нощ. Да си отбележа. Никога не подценявай вампирите и 8-годишните момиченца. Джейн, ще се върнем скоро, ясно? Ако не ни изпият кръвта. Какво? Нищо. Бени се надява да не плаче по време на филма, защото напоследък много го е страх. Супер. Значи, до скоро, бабо. О, чакайте, деца, имам нещо за вас. О, не, бабо, наистина трябва да тръгваме. Вече ядох, не мисля, че ще ни трябват декоративни ножове. Ако ще се биете с кръвопийците, ще ви трябва това. Откъде, бабо, откъде ги имаш? Прекарай ти почти век в този град и ще посъбереш това-онова. О, и това. Отбелязала съм ви няколко заклинания, но бъдете внимателни. Когато не сте практикували, не винаги правят това, което искате от тях. Ти да не си вещица?
О, слава богу, не съм вещица, миличка. Аз съм жрица на земята. Съвсем различно е и много по-забавно. Бабо! Бабата на Бени е жестока. Значи, ти си... но... как? Не исках да ти казвам преди да станеш готов, за да не ти изкарам ангелите. Но има причина да си привлечен от необяснимото. Притежаваш талант да станеш първокласен заклинател. А пък Итан ще стане ясновидец. Това е неговият път. Аз съм заклинател. Чакайте, какво? Ясновидец? Получаваш видения, нали? Трябваше да започнат около пубертета. Бабо! Добре, ето, вземете ключовете ми. И запомнете, че злото е винаги в неизгодно положение. Земята е добра. Вие се биете на правилната страна. Добре, тръгваме ли? И само ако ми отраскате колата, ще ви превърна в жаби. Мисля, че Кубиле Анимус действа като вакуум за душите. До вечера Джеси ще опита да лови 219 души и може би някак ще ги размени, за да върне последователите си. Душа за душа, толкова е зъл. Как можа първата ми целувка да е с него? Първата ти целувка е с него? Но ти си на 17. Толкова си красива, т.е. Не знам, просто исках първата ми целувка да бъде запомняща се. Значи мисията ти е изпълнена. Баба пропусна да спомене, че тази книга дори не е на английски. Предпремиера. Сумрак 3. Неухапана. Това е. С Ерика чакахме цяла година за тази предварителна прожекция. О, това е много тъпо. Я си чети вълшебната книга, мухло. Изглежда охраната е един от тях. Дали ще ни познаят? Спокойно. Мисля, че знам един друг вход. Аз ще го направя. Добре. И нека партито да започне. Да, хей, знаете ли, че ако съм го прочел правилно, явно има магия, която кара всички вампири просто да изчезнат. Идеално. И така, Фаерабе, Сантантеум, Неофетус Ес. Най-после дойде време да отмъстим за предците си. Това е толкова досадно. Кога ще получа почитателска кръв, умирам от глад. Търпение, чули? Първо душите, после кръвта. Нашите 219 гости са тук. Техните души са на наше разположение. Знаете какво да правите? Добре, си започваме. Ясно. Само тази вечер пуканки с допълнително чесново масло. Здравейте, ще желаете ли нещо? Не, аз... Да. Какво пък толкова? Дай ми супер голяма кофа пуканки с повече сол, повече масло и повече пуканки. Животът е кратък. Светената вода е заредена. План бе готов. Добре дошли. На специалната прожекция за фенове Сумрак 3 Неухапана. Като разберете какво сме ви приготвили, направо ще си умрете. Но първо, специалната награда. И... нашият победител. Билет номер 205. О, Боже! Това съм аз! Какво печеля? Това, което иска всеки почитател. Това.
А на прожекцията на Сумрак 2 даваха само фланелки. Една замина, остават ни само още 218. Огън! Хайде, огън! Останете по местата си и не изпадайте в паника. Окото ми! Съжалявам, Пич. Още съм нов. О, това беше направо... Включи ме! По-хубаво е от батериите. Зъл, ти си на прах ще станеш. Използвайте силата. Винтидж фланелка на Междузвездни войни. Това е ужасно секси. Задръж пистолета. Стреляй по всичко с остри зъби. Какво? Нож? Фрекингска работа. Фрекингска? Да не си фен на Галактика? Абсолютно! Сезон 3 е бомба, човече! Ох, не, 4-ти сезон е бомба. Това не е нож, а кинжал. Благодаря, бабо на Бени. Итан, хей! О, внимавай с якито ми! Не трябва ли да тичаш след Джеси и онази тъпа котия? Опитвам се, но тук съм малко зет. Готино! Сега върви. И, Рори, не закачай хората. Ще ги откажа, кълна се! Дали правят кръвни лепенки за вампири? Хвана се! Не е хубаво да се отнасяш така със семейството. То никога няма да стане мое семейство. Не осъзнаваш ли, че е грешно? Ти не трябваше да си такава. Аз исках да бъда такава. Цял живот ме тъпчат, тормозят ме, подиграват ми се. Никога вече. Не искам да те нараня. Но не ми оставяш друг избор. Никога няма да се откажа от теб. Хей, пусни я. Само през трупа ми. Изцяло е твоя, скъпи. Свобода! Смелият кретен пак си е само кретен. Спри веднага. Чуваш ли? Така ли? Или какво? Или... Това! Добре. Сега и двамата сте мъртви. Не се приближавай. Това е пламъкът на неповедимостта. Това ли е план Б? Ти сериозно ли? Знаеш, че нас не ни е страх от огън, нали? Трябваше да направиш проучване по въпроса.
Кажи на баба да вдигне телефона. Чакай, Би, не дей да припадаш. Хайде. Хайде, побързи. Затъмнението е след 8 минути и трябва да намерим Джеси. Вземи колата. Аз съм твърде слаба и гладът става все по-силен. Трябва да дойдеш с нас. Трябва да спрем Джеси. Просто тръгвай! Веднага! Хайде, Би. Бени! Хей! Хей! Джеси сигурно носи гнездото там, където са погребани последователите му, нали? Къде е това? Да, открих любовта в снег бара, приятелю. Ха! Ау. Бени, според пророчеството, мъртвите са вкоренени, овощната градина дава дяволски плод. Добре, овощна градина. Бени! Дадох и адреса си. Овощна градина 53. Да ми се обади. Чакай. Дърво. Това е дървото от виденията ми. Познавам това дърво. Не може да е вярно. Бени? Бени, ще се обадя на баба ти и да дойде да те вземе. Добре. Добре. Имаме 4 минути да спасим света. Ще издържиш, нали? Харесвах това дърво. Странно, че кръщават улицата на това, което са унищожили, за да я построят. Преди тук имаше градина. Едно от любимите ми места, докато твоят идиот прародител не изгори живи моите хора. Да, мисля, че единствената му грешка е, че не е довършил работата. Заради теб изпуснах затъмнението. Останалите от паството ще трябва да почакат малко повече, няма проблем. Имам достатъчно души на почитатели, за да възкреся няколко дозини от най-могъщите вампири, живяли някога. А ти ще имаш честа да бъдеш първата им среднощна закуска. Не се налага да чакаш. Да? Още сега ще те събера с твоето стадо. Но не на този свят. Забавно е. Аз познавах дядото на твоя дядо. И той също беше мухлю. Кураж! О, съжалявам, приятел. Прераждането ни настъпва. Братя, сестри, вдигнете се! Хей! Хванах приятелите ти в кутията. Аз пък хванах бавачката ти. Добре, тя всъщност е бавачка на Джейн. Дай ми кубиле анимус. Душите трябва да се прехвърлят сега. Сара! Просто му я дай. Какво смяташ да правим с гнездо на души? Да го продадем? Сега! Подай я насам или тя ще умре. Итан, не дей! Алнок, Алтрас, Алнок, Гатран! Хей! Можеш да вземеш кутията, но не и това, което е в нея. Ти им провали премиерата. Сега се разбери с тях. Не! Не! Не, не! Какво правиш? И ти си излизала с този? Здравей. Здравейте, върнахте се. Как беше? Да, добре, беше забавно. Освен... Знаеш какво казват за кармата? Имаше ли някакви проблеми? Не много. Беше голямо мъртвило. Не. Ще ви помоля да не разпространявате глупавите слухове за предполагаеми нападения в киносалона. Първо на първо, феновете на вампирския жанр имат развинтено въображение. И второ, казаха ми,
че дефектните 3D очила могат да причинят странични неврологични симптоми. Поради това, при мен няма да има повече прожекции на сумрак, повярвайте. Дефектни 3D очила? Кой е толкова тъп да повярва на това? Не забравяй, че говорим за фенове на сумрак. Градът ни вече е в безопасност. Джеси се върна при паството си. Всичко е наред, нали? Да. Все още не умираш, нали? Виждам, че смъртното ти тяло си е съвсем наред. Благодаря. Бабата на Бени прави впечатляващ заместител на човешката кръв. Да, това и намери заклинателската ми книга. Хей, здравейте! Здравей. Да, всичко вече свърши. Да отиваме в час. Чудесна идея. Номерът при заклинанията е, че се произнасят от части като на клингонски, от части като на румулански, съвсем малко на сайлонски. Бени, млъкни! Съжалявам. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Йоанна Йорданова. Текста четоха артистите Яна Огнянова, Живка Донева, Таня Етимова, Живко Джуранов, Петър Бонев, Росен Русев, Мартин Герасков, Стоян Цветков. Тон режисьор Пламен Пенев. Режисьор на дублажа Петър Върбанов.